Уважаеми господин Председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми господин Симеонов! В приоритетите за управление пише: „Приемане на система от мерки за преодоляване на негативните демографски тенденции“. До момента система от мерки не е приета, не е представена. Сега ще докажа това твърдение. В програмата за управление е записано: ограничаване на негативните демографски тенденции, в това число повишаване на раждаемостта, намаляване на младежката емиграция, балансирана имиграционна политика, съобразена с потребностите на българския бизнес. Звучи добре, по-европейски, но какво следва? Следва дешифровка в отговора по питането на господин Гьоков от предишното заседание. Представени са 6 мерки като решение. Първа – финансова помощ за трето дете, само на отговорни родители, които нямат нарушения на своите задължения към първите си 2 деца. Противозаконна, необичайна, неадекватна, нелогична и твърде тревожна. Кой и как дефинира отговорни родители? Преценява нарушения на задължения. Не е дешифрирано напълно, но прозира в отговора на следващия въпрос в същото заседание от миналата седмица. Цитирам: когато става въпрос за деца на малцинства, при които и родителските грижи не са на това ниво, традиционното. Втора мярка. Месечна финансова помощ за трето дете до навършване на пълнолетие. Отпуска се също на отговорни родители. Повече от абсурдно предложение. Трето. Жилищни заеми. Нисколихвени, безлихвени. Не е ясно, но отговорът няма за цел да е прецизен, коректен, държавнически. Отговорът цели да се обещае нещо. Какво значение има? Нали не се носи отговорност? Четвърто. Аналогична на предходната мярка, но принципът за разделение важи в пълна степен и налага да се отделни мерки. Само за минка, петата просвете, няма да я коментирам, господин, шестата. Господин Краде, искам да помоля залата да запази тишина. Трудно се чува това, което говорите. Простете за прекъсването. Моля, продължете. Благодаря ви, господин Председател. Шестата. Въвеждане на модерна, в стенограмата е записано, емиграционна, предполагам имате предвид, имиграционна политика с поставяне на условия и критерии за подбор на потенциални емигранти, е записано, сигурно става въпрос за имигранти. Целта е увеличаване на числеността на българското население, като изрично в отговора се уточнява, че българите от нашата историческа диаспора имат предимство по показателя способност за интегриране. Ясен знак за етнически подбор. Обидно е да се коментира и излишно да се търси държавническия подход при решаването на проблема с демографската катастрофа. Без коментар ще оставя за самодоволната констатация, че туристическият сезон е спасен от 3-4 хиляди наши сънародници от българската диаспора, защото е нямало кой да работи. Ако това не е признание за истински провал на правителството, то поне е пълен провал с избора на въпросното лице за вицепремиер. Кой може да посочи обосновка, нормална и логична, против способността за интеграция априори на български граждани от друг етнически произход, родени и изгонени по политически или икономически причини от родината си? Къде са мерките към българските граждани от друг етнически произход, различен от българския? За българските граждани от Турция. Но ние тях не само, че не ги каним, но ги блъскаме и бием на границата. Българската нация е букет от етноси и българският етнически модел отчита това. Имайки предвид кой представя отговора, всичко това се очакваше и можеше да се прогнозира. Но тези отговори нямат нищо общо нито с писаните приоритети, нито с управленска програма, нито с стратегията, ако изобщо е известна на въпросния вицепремиер. Само за този отговор дори нямате място във властта. А може би истината е съвсем различна. Записва се едно за пред Европа, но дешифровката и изпълнението се предоставя удобно на националистите и проблемът с демографската криза се решава по-сталински. Няма човек, няма проблем. Както се подразбира,
На свободни работни места няма да бъдат назначавани български граждани от небългарски етнически произход, като се приложат от държавата и от бизнеса по-специални критерии и по специален подход. Последното е цитат от стенограмата. Българско гражданство няма да получават независимо от връзката с земя, дори родени в страната или техните наследници. Тях ще ги смачкате. Но думата ми е за демографската политика на правителството. Има ли такава изобщо? Въпросът към ГЕРБ е: има ли правителството демографска политика? Отрича ли се български етнически модел, чиято основа е реална интеграция, съхранявайки идентичността, а не разделение и автономия? Да повторя за тези, които не са разбрали. Не автономия, а реална интеграция. Цялостната политика на днешната власт е политика на двойните, различните стандарти, включително и за морала. Осъден за ксенофобия, етническа омраза, отговаря за демографската политика. Ярък цинизъм. Много се наслушахме как незаконните постройки трябва да се премахнат. Но кои постройки? Или по-скоро, чии? Не и свързани с въпросния вицепремиер строежи, нищо, че има съдебни решения за премахването им, защото явно законът не важи за него. А може би точно за това е във властта. Отговорът на вицепремиера няма нищо допирно с държавническа политика и ако това е правителството, то няма право да ни управлява. Още повече при председателството. По дефиниция демографската политика е система от закони, икономически и социални мерки на държавата, с помощта на които се регулират демографските процеси. Къде е тук политиката на българската държава в този контекст? Движението за права и свободи постави на първо място в предизборната си програма борбата с бедността и демографската криза. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, като основен извод от отговора на вицепремиера се налага липсата на всякакво разбиране на проблема с демографската катастрофа и липса на адекватна държавна политика за справяне с този проблем. Приключвам, господин председател. В случая цялото българско общество стана ясно какво безпомощно управление имаме в тази сфера. И по тази причина продължаваме да настояваме за оставката на Валери Симеонов. Благодаря ви за вниманието. Благодаря, господин Карадея. Има ли реплики?